Добро утро на всички. Днес е четвъртък, денят преди състезанието на Чипеларе и ще направим един байк чек на моите колела. Така, първо състезателното ми колело, което е Commercial V5, вилка Fox 40, грип двойка с DHX двойка, шок с пружина 425 ливри, като след телеметрията разбрахме, че трябва да си сложа 400, тъй като е малко твърда и стоя много напред на колелото. Капли Data Swiss 471 с предна главина Hope Pro 4, задна Indus 39 Hydra. Спирачки Доминиони, миналата година бях с хопове, тази година минах на Доминиони с много яки спирачки като цяло, много ми харесват. 10 от 10. Дисковете са Hope, от старите ми спирачки естествено. Курбели Trotip Descendant с педали Time, които ги карам вече месец и половина. Много добре одобрявам, топ са. Скоростната система, като обтегача ми е X01, карбонов, водач E13, като цяло горе-долу това е от Commercial. Естествено, лапа Metal с кормил Байкьок, ако искате да си купите такова кормил, от Стефчо отивате и си взимате. Така, това е от Commercial. Това ми е тренировъчното колело, което ми е електричка и като цяло с нея си въртя и си карам някакви трасета, трелчета и тъна. Това е S-Works Levo SL Turbo, като с DPX двойка шок и 3.6 грип двойка, 2.25. Каплите са NV с главини Data Swiss 240S. Като отпред съм с магурски диск, тествах го за първи път, Валенто ми даде и исках да видя как е. Доста ми хареса, няма да ви лъжа, доста добър диск. Спирачките са Формула Cora 4, много яки спирачки, обаче не ми стига стилата им. Indus 39 лапа с кормил Рентал. Това ми е старото кормил от Commercial. Така, курбелите са... Ако ви кажа, че аз не знам какви са курбелите, нямам си никаква представа. Какви са курбелите? Coach to X-Fusion. Скоростната система е HX1 Wireless версията. Мега брутална. Лично аз бих си взел, според зависи дали ще се продава Commercial след този сезон, бих си взел такава скоростна система и ако си продам Commercial, си взема по-новия, който пак ще е с такава скоростна система. Много ми хареса. Като цяло това е от двете колела. Принципно се продава някой, ако има интерес, може да ми пише. Общо взето е това. Колелата са мега. Dream Build. Между другото, ако искате да видите как протича един ден в подготовката на колелата за преди състезание и за състезание при мен, може да оставите един лайк. И утре заминаваме за Чипеларе. Ще има със сигурност клип там, трак превю и всичко нормално. Извинявам се, че не можах да снимам на Семеринг втори и трети ден, но втори ден ни заваля буря. Отмениха ни квалификациите, не ми даваха да снимам с камерата, тъй като ми е закрепена за каската, не за горе за това, за едно визиора, както той го нарече. Но там няма къде да се сложи. Аз реално нито мога да се сложа горе на каската камерата, нито долу, и то не остава къде, защото за тях е dangerous това, а горе при мен тя, ако падна, директно ще изхвърчи камерата някъде, но няма значение това. Но ако искате да видите един ден от подготовката за състезание, може да оставите по един лайк. Виждаме се на Чипеларе.